Изненада! Среброто се завърна триумфално през 2024-2025 година, засенчвайки технологичните акции и криптовалутите. Инвеститорите пропуснаха ли най-голямата възможност? Само вижте цифрите. Среброто отбеляза ръст от 169,63% от началото на годината. Златото плюс 63%, S&P 500 плюс 14,1%, биткоин минус 8%. Но защо среброто поскъпва? Той има двойна стойност, паричен актив срещу инфлация и ключова промишлена суровина. Търсенето от зелени технологии като соларни панели и електромобили е огромно. Големите играчи забелязват. Банки като JP Morgan обърнаха позициите си от залагания срещу среброто към нагоре. Сигнал, че институциите очакват значителен ръст. Анализаторите смятат, че среброто е подценено. САЩ добавиха среброто към критичните минерали, Китай обмисля забрана за износ, ограничавайки предлагането. В заключение, среброто вече не е второстепенен метал. Той е лидер в нов суровинен суперцикъл с сигурност и потенциал за експлозивен растеж.